слава да бъде на името Ти, Господи, благословено да бъде името Господне. Слава Тебе, благодарим и Ти, че ни събра и тази вечер за вечерна молитва. Молим и Те, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, ръководи ни. Искаме да се доближим по-близко до Тебе, Господи, чрез Твоето вечно Слово. Нека това, което четеме, което разсъждаваме, да бъде за наше насърчение. Ние Те молим, Души Святи, както си ни обещал в името на Господ Исус Христос и за небесна телевизия, откривай ни, изобличавай ни, насърчавай ни, изцелявай ни чрез силата в Исус Христовото име. Погледи на нас, Отче Святи и праведни, и на хората, за които ние ще се молим и тая вечер, благосклонно на тях през кръвта на Исус. Молим и за всички тия люди, които имат проблеми и нужди. Молим и те, приеми нашите устни молитви и техните писмени молитви и отговори по Твоята велика милост, защото си много милостив и много жалостив. Помилвай, Господи, нашите брати и сестри, които се намират в потеснение, по болнични легла, по домовете, болни, страдащи. Молим Те за тия, които са прекарали в Италия тези дни на земетърси, на ужаси. Ние Те молим, Господи, това да бъде за благословение на италианците, да се покаят, да дойдат до спасително покаяние и да се прибават нови души към спасяващите се. Господи, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани, също така от терористични акции, при които може да загинат и невинни хора. Благослови и помилвай оние, които пътуват по шосетата, по въздуха, по морето. Опази ги и помагай им да стигнат на определеното място, за където са тръгнали. И молим Те отново и отново за вероучение в България, защото разбираме, че без вяра в Бога, без страх от Господа, нещата не могат да се оправят. Ето, българите сме на последно место, имаме големи претенции, а маса хора живеят на минимума на бедността. Ние Те молим за тия хора, които са сираци, вдовици, самотни, безработни. Молим Те да отваря сърцата на по-богатите християни, да промислят за нуждите на тия, които са в потеснение. Слава да бъде на името Ти, дай ни Твоята благодат, Исусе, и Твоя мир да царува в сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни, сред народа ни. Молим Те за нашите поплът роднини, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, защото е страшно човек да си отиде без Бога от този свят. Благодарим Те за нашата надежда, която си ни дал, за вярата, която си ни дал, за любовта, която си ни дал към Тебе, Господи, към Триединния Бог и към ближните. И най-вече за тая надежда, за вечния живот, в който ние вярваме и очакваме, че след като преминем от тая земя, ще бъдем с Теб и с Твоите свети и през вечността. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи на силите, молим Те, изобличавай ни, проправяй ни, насърчавай ни, но пази да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да не отпаднеме от вярата, както мнозина се отклоняват и отпадат и се проризват с много големи страдания. Твоето помазание да бъде върху нас сега, върху Словото, което ще четем, върху хваленията, всичко да става с мир и с радост, с
с вяра и любов благодарим Ти и поклонна името Ти, Свята Тройце, един Бог от три лица. Амин. Когато спомена за земетресението в Италия, чувам, ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. Еми, има причина, ние не знаем, има. Когато... Не става случайно нищо. Се моли за пътуващите, виждам една каручка с магарените. Един човек... Да, тогава е било безопасно с магарата там до сега. И третото, което беше за роднините, пред много скърби ще преминат. Thank you.
в Твоята вяра да действа така, та да познаят те всичкото добро, което е във вас за слава на Христа. Защото съм имал голяма радост и утеха поради Твоята любов, понеже сърцата на светиите се освежаваха чрез Тебе, брате. Затова, ако и да имам право с голямо дразновение в Христа да Ти заповядам това, което подобава, пак заради любовта предпочитам да Те моля. Аз, прочие, който съм Павел Старец, а сега и затворник за Христа Исуса, Ти се моля за моето чадо Онисима, когато родих в оковите си, който беше някога безполезен за Тебе, а сега полезен и за Тебе, и за мене. Когато Ти пращам назад лично сред самото ми сърце, аз бях обичал да го задържа при себе си, да ви слугува вместо Тебе, като съм в окови за благовестието. Но без да зная Твоето мнение, не искам да сторя нищо, за да не бъде Твоята добрина, като в принуждение, но самоволно. Защото може би за това Той да се е отлъчил от Тебе за малко време, за да го имаш завинаги. Не вече като слуга, но повече от слуга, като брат. Особено възлюбен на мене и колко повече на Тебе и по плът, и в Господ. И тъй, ако ме счита за съдружник, приеми Него като мене. И ако те е в нещо онеправдал или ти дължи нещо, мини това на моя сметка. Аз, Павел, пиша това с ръката си. Аз ще платя. Да ти не кажа, че ти си ми длъжен и сам себе си. Да, брате, нека имам тая печалба от Тебе в Господа. Освежавай сърцето ми в Христа. Уверен в Твоята послушност, аз Ти пиша и знае, че ще сториш и повече отколко Ти казвам. А между това приготви ми стая, понеже се надявам, че ще ми бъде подарен чрез молитвите Ви. Че ще Ви бъде подарен чрез молитвите Ви. Поздравявате Епафраз, който е затворен с мене заради Христа Исуса. Също и моите съработници Марко, Аристар, Димас и Лука. Благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с духа на всички Ви. Амин. Това е едно писмо на апостол Павел от затвора до Филимон, който е бил богат християнин, но християнин и равно е, като всички други по-богати хора са имали слуги и роби. Но един от неговите роби избягва от него и така се среща в Рим с апостол Павел, повярва в Бога. И сега апостол Павел го връща обратно на господаря. Според римските закони, избягал роб се наказва със смърт. И това, може би, сте чели и сте чували, така е било и в Америка по време на роб. Но сега апостол Павел го връща обратно на господаря му, защото ние четахме, нали, в предните глави до Тит, до Тимотея, какво трябва да правят робите, слугите да се покоряват на господарите си, да слушат, да бъдат за пример. И така апостола с това писмо
постъпва много дипломатично с Филимон, като му казва, че и сам той му е длъжник, ако пък Онисим го е онеправдал или откраднал нещо, да мине това на негова сметка, той ще плати вместо Онисим. Но го моли, обърнете внимание, няколко пъти тук казва, моля те, да го приемеш като брат. Вече като брат, като християнин, да го приемеш, да живее при тебе. Естествено, Онисим вече е друг човек и той ще работи при него съвестно и ще бъде за пример и на другите християни. Макар че апостол Павел има власт, той сам каза, че има власт да ти нареда, нали, като апостол да ти нареда, но не искам да ти нареждам, а да те помоля да сториш това. И ние знаем каква власт имаше от Господа, може да си спомните за това как магьосника Елима, който се противеше на проповядването на Божието Слово, апостол Павел каза само две думи, да насам ти слепота за определено време, за да не пречиш дяволски сине на благовестието и онзи ослепя. Каква власт и сила имаше апостола да нареди на Филимон, ясно Филимон е бил оскърбен от това, че един от робите е избягал. А с това писмо явно иска да го подсети да не повдига пред властите, али спор да се намери Онисим, защото явно властите може и да го ликвидират според тогавашния римски закон, а да го защити и да го опази. От друга страна, той се радва и благодари на Бога за вярата и любовта, която Филимон има към църквата и към братята и сестрите. И молитвам казва, твоята вяра да действа така, да познаят хората доброто, което е в нас, чрез Словото на Господ Исус Христос. Ние трябва да се стремим така да живееме, че тая наша вяра да покаже на хората доброто, което Господ е вложил в нашите сърца и в нашето поведение. Значи предишните послания ние четахме, че апостол Павел говореше на Тимотей, изобличавайки пе всички, без милост, изобличавайки, за да има страх. А тук вече говори по друг начин. Какво означава това? Това означава, че ние не може да имаме еднаква мярка за всички човеци, за което и на мене ми се съдат. Някои хора, че си много мек, мекушав, не знам какъв, не ги режеш. Не всеки човек може да бъде нараняван, освен от ние, които са много нахални, много безсрамни, те трябва публично да бъдат изобличавани, както и това стана преди няколко събрания тук. Но има хора, които са страдащи, болни, измъчени, с тях трябва да постъпваме по съвсем друг начин. Те от една страна са омъщени, от друга са болни, измъчвани и ние отгоре пък да им се накараме. Защо не са повярвали, защо не са направили това или това. Ако внимаваме, ще видим как Господ Исус вървеше, говореше Словото, казваше истината и си продължава. Който има уши да слуша, който е жаден да дойде да пие. Има хора, които не са жадни, каквото и да правим, не може да им помогне. Не може да им помогне, ако те не вярват. Спомням си сега за този случай една сестра. Ми се молили за нея, беше болна от рак, с разсейки по цялото тяло, тук е в Емил Марков. Тя не можеше да стане от легното, стана, излезна, почава да тича по стълбите, излезна, вънка беше сняг.
тя пошава скача в снега. И я предупредихме, че трябва да пази вярата, да стои вярна до смърт, но след няколко години тази жена отново се разболя и какво се оказа, че в кръга на шегата се е отказало от Господ Исус Христос. И болестта веднага се върна. Веднага се връща, нейните родини бяха настроени срещу нас, изгониха ни, не искат да се молим и тя си премина. Ето към такива хора трябва да бъдем строги, към нейни родини, защото те не знаят какво правят. Те ще видят съдния ден, че са виновни за това тяхната близка да се върне болестта и затова ние говорим и предупреждаваме, както това, което ни открива Святия Дух, както за Добринка това обиче, че нейните роднини трябва от сърце да приемат Гирния Дух. Не само формално да го приемат като една книжка да я прочитат. От сърце. Какво значи от сърце? Промяна. Промяна на живота им. Това иска Господ. Господ е мощен. Ето той я върна. Беше в кома и извади от това състояние. По-добре, но въпреки това от кръста на долу, както казва Страсашка, е неподвижна. Пълно покаяние на родителите. Връщане от греха. Защото мнозина хора така са научени. Живеят си как си знаят. Като дойде болест и страдане, ще отидат в православната църква, ще си платят там. Има ценоразпис, ще прочете свещеника на молитва, излизат си и си карат по същия начин. Това го правят и при нас. Дойдат тук, ами какво да прави, помолете се или донесат една дреха, молим се на тази дреха. Но това, което ние говорим е, че трябва хората да се покаят, че трябва да сключат мирен договор. Ето чухте какво се даде преди малко за земетресенията в Италия. Това, което чух от небето, ще очиста земята, това е извратено и нечестиво поколение. Какво да направим, Господ? Всеки да се повери с брат си и да сключи мир с Небеското Царство. Какво значи да сключи мир? Да започне да изпълнява Христовите заповеди. Да се промени. Да се промени. Да стане друг човек, ако иска да остане жив. Иначе Господ е започнал и тая земя. Пророк Исаия казва, че ще се клати като пиян човек и тя почава да се клати. И вижте колко често става бедствие и земетресение. И за да оцелееме, да бъдем, да избегнем все, що има да стане, да върхлети върху тая планета, трябва да бдим и да се молиме и както пеяхме в тая песен, да се въоръжим с Божието всеоръжие. Да държиме щита на вярата, да не се колебаваме, през каквито изпитания да минаваме, да не се страхуваме, но да вършиме и добри дела, да се помириме, да простим на всички, които са ни оскърбили, както тук в Филимон, го приканва апостол Павел да прости на Онисим, негов роб, който го е изиграл и избягал от него по ония времена, по ония закони. Един невярва човек няма да прости на избягал роб, но християнина трябва да прости. Трябва да прости. И така и ние трябва да прощаваме на тия, които са ни го неправдали, които са ни клеветили, кулели. Да прощаваме, за да може и Господ на нас да ни прости. Да ни прости. Пак заради любовта предпочитам да те моля, макар че имам заповед, имам право като епископ, като апостол да ти нареда. Взимаш обратно своя роб и го
приемаш за такъв и такъв, но те моля. Значи така трябва и ние да постъпваме много пъти. Сме груби и аз също и до мен се отнасям, вместо да кажем моля. Моля те, моля ви, пазете тишина. Но и я викаме с брат Христо, тишина! Обърнете внимание на тия думи. Апостола пише, че се радва, има голяма утеха поради любовта на Филимон към братите и сестрите, понеже с неговата любов и неговото поведение към християните, той освежава братята, освежава братите и сестрите с неговата любов, с неговото събиране. И ето ние ви казваме, че като ходихме, нали, в тия събрания, събори в Троян, в Плевен, в Ловеч, се освежихме в Етрополе, душите ни се освежават, когато чуваме как Господ действа, как Господ изцерява, хората стават, свидетелства, са били освободени и изцерени от многогодишни страдания, болести. Затова е хубаво да се събираме и други да се освежаваме в тия събрани, защото светът ни ограбва. Искаме, не искаме, светът ни ограбва. Много хитро се промъква чрез светски разговори, чрез модерните начини на контактуване с хората по телефони, по GSM-и, по различни, по интернет, по телевизии, радио и така нататък. Много често биваме атакувани, наранявани. И като се събираме, е добре едни други да се насърчаваме, едни за други да се молиме. Имайте предвид, че когато ние се молим за другите, и ние биваме изцеряват. Защото такова е обещанието. Молете се едни за други, за да се изцерите. И така, нека и ние да бъдем като апостол Павел, ако някой към някого има проблеми или е наранен някой от другия, да опитаме, да се опитаме да им напомним, че са християни и че трябва да си простат един на друг, за да може да се помират и да живеят мир. Или да бъдем миротворци, както каза Господ Исус Христос, защото те, миротворците, ще се наричат синове и дъщери Божии. А не да отидем при един и после при другия, да ги насъскаме едни срещу други, ти защо не му каза така, ще ти не му каза иначе, и да създаваме войни. Войни, аз съм. Нема защо да го крия сега. Брат Станислав иска да се срещнем с него, да говорим тук за тия климатици, за да може да ме настрои срещу сестра Ваня. Това е цялата работа. И ние да влезем в война сега за тия климатици и да се караме. И така, отбегвайте такива наклонности, да се караме, да се разправяме или по друг начин. Нали? Има хора, които негодуват срещу мене, защо те са разстроени към някой човек. Тук в църквата те не го обичат този човек. И аз трябва и аз да бъда разстроен към него. Еми, няма да бъда разстроен. Не мога да бъда. И това е работата на тялото. И аз като се
стана на негова страна, след това ще дойде още един, от другата страна ще се образува групичка, от тука групичка и оп, разделение. Да се разделим, да се изкарам. За маловажни неща. Разбира се, апостол Павел си е бил, той вече пише тук, че е старец, с много опит, знае ли как да постъпи, така и ние да се учиме от по-старите, от по-възрастните, да знаем как да постъпваме, за да не създаваме разцепление, а да създаваме обединение. Или както папата е казал сега в Швейцария, да не се държиме едните и другите като сектанти. Човек може да е католик и да се държи като сектант, може да е евангелски християнин, само ние сме прави. Това не е верно. Само ние сме и не има други. Днеска Православната църква празнува паметта на светите братя Козма и Дамян. Това са двама рождени братя, които Господ ги е надарил с изцелителни дарби в първите векове. Употребявали Господ, наречени са без сребърници, защото не са взимали никакви пари или са изпълнявали точно заповедта на Господ Исус Христос. Идете по целия свят, проповядвайте Евангелието на всяка твар, болни и церавите, прокажени очиствани. Даром сте получили, даром давайте. И те са правили точно това. Те са били сирачета, майка ми била християнка и ги възпитала в християнската вяра и са тръгнали и са служили на Бога с тия дарби. Но един ден една благочестива християнка казва на по-малкия брат Дамян: заклевам те в името на Бога да вземеш тия три яйца, подарявам ти ги, да си опържете с брат и до вечера, нали, да си хапнете, защото писано е, че работникът заслужава заплата си. Освен това, Господ Исус Христос казва: в който дом влезете и аз ще без да изпитвате това, което ви сложат, но в пояс, в торба и къде беше, и психия не слагайте. И понеже я заклел и не искал да я оскърви, той вземал трите яйца и казал на брат си, брат му казал пред църквата: когато аз умра, погребете ме на не, т.е. когато брат ми умре след мене, не го слагайте в моя гроб, заради тая негова постъпка, за това, че вземал тия три яйца. И така той починал, Козма починал, минало време, когато и брат му си отишъл от този свят, но християните и църквата решили, че е много строго от страна на брат му да го погребават на друго место и го погребали в същия гроб. Има такава легенда в Долно Хамарци, че двама монаси на времето са обикаляли селата там из Софийски окръг или област, Софийска област и там Пирдопско околие. Не знам дали знаете, но София била наричана тук Малкия Атон. Тук имало много около София манастири. Малкия Атон, Сердика на времето, нали, много отдавна. И тия двама братя по същия начин, монаси, обикалили били с дарба на царя. И също не взимали никакви пари. Но един ден някой пуснал в джоба на единия брат някаква пара, някакви пари.
И те се срещали там надолу Камарци в една местност, ако се ходили по-отделно по някои села и там, се проверявали си торбата, чобовете, кесиите. И един брат намерил в чоба му една пара и казал, ти си взимал пари, ти се молил на някой, взимал пари. А той казал, кълни се, пред кой казал не съм, някой ги е служил нарочно в чоба. И тогава този брат, който намерил парите в чоба на брат си, казал, проклето да е това място, в което намерих чоба на брат ми тия пари. И оттам е останало тая местност, отдолу Камарци, се нарича проклетията. И тая местност години наред, каквото и да посеят и да засеят там, това е на самия Галавец, идва страшна градушка, буря и всичко унищожа. И тая проклетия стои там. И сега някои са решили да правят там някакво парахниче и така нататък, но то е останало, е сега облагородена, там вече е съвсем друго. Мисълта ми беше за това дали трябва да се взимат пари, когато се молим за болни, защото Словото Божие казва точно обратното. Господ го казва. Даром сте взели, даром давайте. Даром сте получили, даром давайте. Разбира се, ние не трябва да ставаме до такава степен, нали, да се за три яйца или за една пара да се настроиваме срещу някакви брат или сестра или че някой е служил някакви пари в джоба. Но по принцип не може да се молим и за болни и след това да чакаме те да ни платят. Но онези, които са получили царени или са благословени по един и друг начин и са материално добре, редното е да помислят, ако са материално добре, да споделят тия блага с ония, които са гладни, сиромаси, вдови си, сираци, за да имат, казва апостол Павел, добра основа, изградена основа, добра основа за вечния живот, за да си спечелят приятели с неправедното богатство. За да могат да помогнат на тия хора и ние вярваме, че когато те получават тия средства, те ще благославят благодетеля. И така години наред ние тук знаем, че има хора, които пращат средства и казват, тия пари са изпратени, за да купите карти за градския транспорт на хора, които не работят, които не имат средства, които са безработни или които са болни или възрастни и така нататък, защото виждате ми един път стана тук една разправия с сели, тя се развика на вратата, пеша идвала, тя идва от Герман, а иска да дойде. Но не има средства, момичето безработно е. Но тия, които дават такива средства, трябва да ги дават така, че лявата ръка да не знае какво прави дясно. И така правят някакви брати и сестри, изпращат някакви суми и казват, раздай ги за карти за градския транспорт. Аз не мога да променя волята на дарител. Защото някой казва, абе, градския транспорт е... може да си имат карти и така нататък. Затова не се очудвайте, че някои хора си дават такива средства. Нашия приятел Кошидар имаше голем проблем
трябваше да му се направи операция, нова става да му се сложи. И се намериха хора, които пратиха пари. Една сестра от Чехия си е продала колата, за да прати парите, за да може да му се направи операцията. И така първата му операция беше направена, 2000 и няколко лева. Втората обаче той сгреши, като употреби тия пари, където не трябва. И сега му предстои друга операция, но аз призовавам хората, нали, понеже ни слушат и от чужбина хора, които са материално добре. Следващата му операция от 3600 се я намалили докторите на 2600. Но това не може един пенсионер да си позволи да даде такава сума, ако има, нали, хора богати, сега парите няма да се дават на Божидар. Ако има такива хора, да се предадат на лекаря, който ще го оперира. Така че призовавам, ако има богати хора, за тех 2000-3000 може нищо да не означава, но за един пенсионер може да означава годишната му пенсия. И затова не можем да искаме от вас такива суми. Но ако се намери такъв, ето, казва ви Божедара Виждорад, пъшка полиго поради неговата глупост, защото той си мислеше, че така, нали, ние имаме така един кош с пари и даваме, и може да даваме винаги, но когато даваме, даваме, защото Бог отваря вратите на хората. И сега също аз го казвам, и минали и по-минали път, мисля, казах се това за брат Енчо Тодоров, за братска любов. След като пусна той в братска любов за братята на Исус, и след това нямат пари повече за... Нямат пари. Господ направи така, че хората, които го финансираха, спреха. Намери се една сестра, която каза, аз съм си събрала, ще му пратя. Обаче, ако той нека ме чуе, ако продължава да твърди за братята на Исус, Господ ще направи, ще свие ръката, ще стисне ръката си и няма да има. А от друга страна, аз ви казвам, че с брат Лазар 3 години бехме в това предаване по Центрум Груп по телевизията. За всеки месец по-отделно, 2-3 дни преди да платиме, парите пристигат. 2-3 дни преди да платим. И това, неговата вяра беше по-малка, и това, бе, моля ти се, бе, кажи, дай да събереме от църквата пари. Няма да събере. Ама ще ни спрат предаването, да го спрат. Да го спрат. И на другия ден, обажда се, пращаме ми толкова пари да си платите за... И аз го вода там, той да ги вземе и да ги занесе в телевизията. Така Господ ни държеше и ни помагаше, както и сега ни помага, когато има нужда, той праща средства. Но някой път свие ръката си, защото не сме в изправност. Не сме в изправност. От друга страна, който щедро се, щедро и ще жъд. Щедро и ще жъд. Но също така е писано, че трябва да внимаваме, да бъдем благоразумни, да внимаваме къде даваме тия средства. И затова ми си сърдете, че аз няма да дам средства, които някой дарител е казал, да се дадат за климатик. Давам ги за климатик. Ама не, може да ги отклониш тук, а някой е глад. Не може. Не може, защото аз ще отговарам пред Бога. Ще отговарам пред Бога за тия средства. И така, нека бъдем мъдри. Какво беше? В доброто и прости в злото. Или обратно беше. Да бъдем мъдри, да знаем какво правим.
сега Божидар има нужда от тия пари. А ако се намерят спонсори, има спонсори, българи богати по Америка, по Германия, навсякъде, да се обадат, да му се дадат парите, да се оперира, за да не страда и да не пъшка. Знаем, че има и много други брати и сестри, които пък са бедни, но ги е срам да си кажат. Едва свързват двата края. Затова наше задължение, не само мое и ваше, тия хора да ги намерим, да ги издириме, с каквото може да им помогнем и сега през зимата. Един ден дойде една сестра тук и изплака и каза: брат Петре, със сина ми, и да ни се казва Симеон, цялата зима сме изкарали сутрин, вечер и обед по една пилийка хлеб с малко маргарин и шарена сол. Това не е било храната. Добре бе, сестро, що не се обадихте? Ами срам ли е? Срам ли е? Аз съм безработна, нямам средства и така. Затова такива хора трябва да ги намерим, да ги видим, да той, който е до нас, който е в квартала, който ни е близък, който ни е родина. Имаш ли какво да ядеш? Имаш ли с какво да се стоплиш? Тогава това ще бъде добра основа за бъдещето. Толкова по този въпрос, ако вие имате да предложите нещо или да питате, това е най-малкото послание, състои само от една глава. Брат Елена на 25 стиха, посланието до Филимон. Братя и сестри, Надка има нужда от молитва за разчистване и освобождение. Децата ми в Германия ли? Да, двамата са в Германия. Кой е в Германия? Снежана и Асен. Снежана и Трайчо. И Гошо. Да, аз имам 5 деца. И Асен. Да. Така. Снежана, какви са ти те? Снежана, Трайчо, да, Гошо и Асен. Децата. 4 деца имаш? 5 имам. Колко? 5. Пет. Ема тук са само 4. Или аз бъркам? Точно така, 4 ги писат. Снежана, Трайчо, Гошо, Асен. Да. Големата не писат. Имам 5 деца и 10 внуци. Ами ние се молим за тебе винаги,
И ще продължиме да се молиме за очистване от демонично натоварване. Но трябва да видим дали не си се занимавала ти с нещо окултно. Баяне. Следви. Дали не си клела? Не. Никога не си клела. Клела съм, ама от как съм вярваща? Не знам. От както си вярваща, не кълнеш. Добре, аз ще прочета тук един списък. Брат Иван и сестра Пепа са в Германия. Тя има проблем. Страхува се, когато в нощно време е в апартамента, макар че няма никаква причина. И ще се молиме Господ да ги укрепи във вярата и да ги опази. Един мой приятел, здрав прав, изповяда пред мене, че казва, нощно време ме е страх, отида до туалетната вика и събуждам жената от спалната да ме заведе до туалета. Макар че те е страх, бе, но има нищо, нали сте си заключила? Абе, ти вика не мога да разбере, че ме е страх, бе. Това е безпричинен страх. Седна, молихме се и сега питам го, скоро му казвам, какво става със страха? Абе, не ме е страх, бе. Това глупост е било това да ме е страх. От кой да ме е страх? Но това е дух на страх. Това е дух на страх, който присъства, нема нищо в стаята и чувства страх. А той е дух на страх и дух, когато нещо окултно допуснем или в дома си, или пак ние самите изговориме нещо. Така че се молим и за това семейство Бог да ги благослови, да ги помилва, а и сестра Пепа да не се притеснява, да не се страхува, че тек в някаква книга, там че е имало откровение там един брат, че ако мине по моста с колата, моста ще падне и той ще загине. И той е ходил на работа, като обикалял, това в Америка става 200 км, за да отиде на работа. И не е смел да мине по моста. Обаче една нощ решил да пробва. Качих се в колата и вика, па ако загина, да загина. Господи, и тръгвам, минал по моста, нищо. Връща се обратно, нищо. И от тогава почнал да си ходи на работа, да минава по моста. Той го дава като пример, че лукавия така може да обработи някой човек, че да трепере от страх и да не знае. Да трепере и да се чуди какво да прави. Но няма страшно. Няма да стане, когато минаваш по моста. Веднъж минахме, вървехме и то вярващи хора. Някъде горе към Овча купел. И там един стълб такъв, един стълб и един такъв. И аз минавам тая, една сестра ме па най-ме дърпа. Викам, какво бе? Ма не минавам тук бе. Ма защо бе? Какво? Ма ще попаднеш под проклятие. Какво проклятие? Ма не се минавам под града. Абе, после ми да си мина под градата, остави ме на мир. Разбирате ли хората какви ли не страхове са си измислили да се страхуват? За какво да се страхуват? Е, от тъмното някой ги е страх. Други ги е страх от високото. И мен ме е страх от високото, ама не че то. Нали? Знаете за сестра Цветелина. Не, е страх пък от пътува със самолет. Трепере от страх. Ами ако падне самолет, е ви го да правим, ако падне. Отиваме при Бога. И така и ние да се изпитаме от какво ни е страх. Някой ги е страх от куче, друг от котка, друг от не знам какво. Обаче писанието казва, не съм ви дал дух на страх,
а дух на сила и себевладение. Той ни е дал дух на страх да се страхуваме от Господа, да не грешим, ама не да трепереме, че нещо може да ни се случи. И пак Словото казва, праведния е смел като лъв, а нечестивия бяга без никой да го гони. Какво го гони? Греха. Гузната съвест. Ще се молим и за една сестра Елена от Пещера. Ние бехме в Пещера, говорихме там с нея, с децата. Децата и беха с такива череп и кости по дрехите, по обувки. Казаха, че са ги изсвърлили. После мина известно време, сестра и каза и пак са ги облекли. Така и Саша имаше едно отдел от череп и кости. Къде е? Заминаше тогава всичко. Къде го дена? Ми всичко накъсахме, нарязахме. Накъсах го и го фърлихме. Добре. Да не си го оставила, нека да и друг да го сложи. Всичко, не, всичко се държи тогава. Сега има проблеми с щитовидната жлеза, има много болки. Да се молим и за сестра Елена от Пещера, да се молим за Йосиф, който са го минали там на електромагнитен ли беше някакъв преглед на скенер и се оказало, че на челото, под челото има течност. По принцип във всеки череп има там течност, но при него течността е по-голяма. А един брат ми каза, че както си е седял изведнъж от устата му, почва да тече жълта течност и главоболието ми минава. На Тоби детенцето, Самуил, беше се роди с хидроцефалия. В главата има течност. Хидроцефалия, хидро, значи вода. Той имаше още една аномалия, тънките и дебелите черва нямаха връзка и без да е нищо да е кусило, нито може да позае, нито може да пие, нищо, изведнъж от устата му почва да тече вода. И лекарите тичат, какво става, то не е пило, не е яло, тече вода. Водата, която е била в черепчето му, напуска тялото, след като беше кръстен от това дете и след молитвите, които беха пренесени в църква. И сега казвам това, за да повярват и Йосиф и неговите родини, че Господ може тая течност да я махне от чело. Разговарях с един хирург. Той работеше в ИСУЛ. Неговата специалност е черепно-мозъчни травми и казва, трябваше да правя операция на някакъв човек, който имаше тумор в челото, където е челото. А точно там казва, когато се прави операция, е необходима много кръв за прелива. Тук се събира много течност, много кръв и когато се прави операцията, е необходима много кръв. Обаче този човек беше вярващ и неговите роднини казват, щом трябва, оперирайте го, ние се молиме. И казва, за първ път живота ми се случва, брат Петре, отварям черепа, направих операцията, нито една капка кръв не капна.
Къде отиде кръста, докато оперирах, не знам. Това е. Това беше, вика, едно чудо за мене. За да... А неговата майка беше вярваща. За мене беше чудо. Очите ми го видеха. Но аз го питам, добре, има ли си случай, когато някой умира в ръцете? Вика, имал съм много случаи. И знаеш ли кое е чувството? Че нещо минава покрай мен и свърча нагоре. Това чувство. Хирург, в ИСУЛ работиш, преди години. Така че е да се молим и за тая течност в челото на Йосиф да се изпари оттам. Ще се молим за сестра Ваня от Добрич, има полипи в стомаш, на стомаха някакви полипи, оперирали са, е по-добре, но да няма никакви. Да се молим за Добринка, която е излезнала от кома, но от кръста надолу е парализирана. И да се молим и майки, баща и нека Саша да им каже, ако трябва, пълно покаяние. Пълно искрено покаяние. Ако искат детето да се оправи. Защото да, ние като се молихме, аз имах видение, че и тя, и той, а и детето са тръни. Тръни. А в Библията пише, ако някой ви покаже тръни и години, ще обява война против него, казва Господ. Значи в делата има неща, които те трябва да се покаят. Да, ги, да спрат, да спрат да хапат, да спрат да вършат неправда, ако искат детето им да се оправи. А и самото дете го видах и то върху него е един трън. Явно има нещо във възпитанието. Ние не обръщаме внимание на тия неща, обаче Господ не се шегува. Ако някой ми покаже търни и бодили, обявявам му война. И кой ще спечели тази война? Кой? Така, ще се молиме за брат Пламен. Аз усетих, че брат Пламен, кажи. Тя ми се обрее Елена преди да дойда, пак се е рушил. Май пак е също. Пак ли е в вложили се? Молете ми, не е добре, каза, че не е добре, че не, кажи и май пак е удърна. Сега, оня път, когато беше тук, кога беше той във вторник май? И два. Аз усетих, че с него има некъв лъжлив дух. Аз му го казах и на Нева го казах. Няма проблем. Не е въпроса до кръвното, има дух лъжлив в него. Усетих го. Сега той на времето ми е казал, че е ходил при някакъв гледач от правителствено ниво, който гледа на министрите. И той ходил и там на някаква сфера гледа. Дали искрено се е покаял Пламен, надявам се, че се е покаял. А тия работи той сигурно ще ни слуша и няма да ме чуе, па и той да чуе. Той ходеше в една ромска църква, некъде към Пакърена Павлик. И каза, че там нали, тия хора в ромската църква се молят и стават много големи церени. Даже и той като отишъл има проблеми с стомаха и пастирът го ударил. Ударил му един пестик тук в коремната област и Бог ти чел. И постоянно ме караше, а бела там, бела там. Викам, нямам работа, сега там да си служат хората, да имам нищо против, събирайте, служете. В един ден дойде тук и каза, бе, знаеш ли какво стана там с тоя? Той му казваше името, пастира. Един ден дойде при мен и каза, Пламене, аз всяка нощ си говоря с баща ми. А той му казал, защо ще си говориш през нощта, нема ли, говорете си през деня. Ма той баща ми е умрял. Баща ми е умрял. И той вика, и какво да правя сега? Ама, кажи му, който
говори с умрелите. Ти може да сънуваш баща ти, ако е починал, може да сънуваш баба ти, дядо ти. Но не може да ги викаш да си говорите през нощта. Който го прави това нещо, е гнусен пред лицето на Господ. И пише, че Господ ще ги изтреби тия бесовъпрошатели, мъртвовъпрошатели, да викаш родините си и да говориш. За съжаление, е тук майка му на Пламен също, дойде и казва, ами нема, той мъжа ми си идва нощно ред, тук не е по работа тук и почваме да си говорим. Ама как ще си говорите? Ма не може да си говорите с умрените, бе, това не е, не е мъжът ти, бе, сестро. Това не е мъжът ти. И от тогава тя не смее повече да каже такова нещо, защото тя казваш честно. Нещо Пламен да не е натоварен. Или от това са спиритични сега. Говорене с умрете. Да не е натоварен от майка му, да не е натоварен от той пастир там от робите. Не може да говорим и с умрелите. Може да ти е баща, майка, не може. Бог е забранил. Аз го усетих, че това е дух и му казах още тук. Викам, Пламене, не е сърцето, не е сърцето ви, не е сърцето ти, дух е това. Дух, виж откъде е. И още нещо, ако ти се обада там. Неговите дъщери, а и зетевите, са за хомеопатичните лекарства. И ако Пламен взима хомеопатични лекарства, тия дяволи ще го накачува. Ама те много учени хора, ама има в Европа, има клиники по хомеопатични, ама има, знам. В Европа, не само в Европа, а тук в БАН, вчера ги гледат, че протестират там, че заплатите им малко. Ами професор Филипов, не знам колко му е заплатата, но се занимава с разговор с извънземните. Той се разговаря с извънземните и не знам кога получава заплата му била малко. Какво е това? И те се чудят, че в Европа има... Ама има. Има, какви ли не има. И навсекъде ги има, и в България ги има. Обаче, ако Пламен пие хомеопатични и лекарства, няма се оправи. Да чуе, да ме чуе, ние се молим и за него. Ама ти откъде знаеш? Ама нема откъде знам, аз ти казвам. Четах една дебела книга за хомеопатията на времето. И там ми обясняват хората как се правят тия лекарства. Как се с махалото се определя всяка билка за какво, за какво лекува. И там доктори, професори казват чудна работа. От 100 опита, които ние знаем, че тази билка, примерно лайката е за гаргар. От 100 опита, 100 по отговора на махалото беха верни. Верни. Обаче, когато пиете от тия лекарства, открити чрез махалото, вие се вържате с този дявол, който е завъртял махалото. И ние ви го казваме, обаче те ето и неговите, ама брат Петре, ама не, ама в Европа има клиники по хомеопатия, ама има. Има, но ви казвам, ако пиете хомеопатични лекарства, ще имате проблеми. Ще чувате гласове, ще чувате нощно време, няма да може да спите. И хората оттам са натоварени и нали, има такива, казах ви, всеки четвърти българин има проблеми с психиката. Защо? От окултизъм. Окултизъм. Продължаваме за сестра Динка от село Петрово с болки. Сестра Здравка, чада внуци и правнуци, нейния син Петър е наркоман, те идваха тук в събота, молихме се за тази жена, тя работи в Италия, праща му пари. Те си събрали там с тия на ЦСК за палянковците. И го знам как се казваш там един, който организира агитката на ЦСК. Събрали се в техния дом, яли пили цяла нощ.
запалили къщата и къщата е изгорела. И къщата е изгорела. И тя работи, Витали му праща пари и той ги събира тия там да едат и да пият по цели нощ. И сега е станал наркоман. Ето тук плака жената. И се очуди, че никой е освободен от наркотици. Тя ни слуша, макар че е в Италия, слушат ни и там. Той е Петър да се разуми сина и да се упомни, ама понеже майки беше много мека, много добричка, много добричка. Филенце, чадо, миличък, миличък и тия синове разглежени, ето до къде стигнах. Така, сестра Петя е в чужбина и е с високо кръвно. Сестра Траянка боли въвреци, Ели Бойка, Филип за работа, Ели е щитовидна жлеза, Норчето болки в гърлото, Кирил Хазар, Цецка и Николай, Николай за концентрация, Цецка за изцерение, Дейвид, племенник на сестра Поли е в болница, това е момче на около 10 години, Марта и Николай, Йонка, Ваня, Даниела, Красимир, Гергана и Димчо, Димитър, Нагинка, Кристина и Розалия. Добре, да се изправим и да се молиме, ако вие имате. Та предложите някоя поиска, се молим и за Петяната Минушка. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име на това място и затова Те молим и освети това място, Господи, и пази това място от врагове на Христовия кръст. Молим Те, Господи, пази ни и ръководи ни. Ние вярваме, че Ти си дошъл тук да изпълни Твоето обещание, Ти си тук с Твоя дух. И затова Те молим, помилвай ни, прости ни, каквото съгрешихме до този момент с думи, мисли и дела. Ние сме човеци немощни, колкото и да се пазиме, съгрешаваме, защото около нас е пълно с грях, с неправда, с беззакония. Господи, бъди милостив към домовете ни, опази ни от всякакво зло, пази ни, помагай ни в този живот. Молим Те за тия хора, които ги четем тук пред Тебе, нека да възлезат като писмени молитви, писмени молби пред Божия престол за разрешаване на техните проблеми. Затова събираме на това молитвено събрание, Господи, и Те молиме да покажеш милост към брат Иван и сестра Пепа, да ги благословиш, да ги крепиш. Те са в чужда страна. Молиме Те, благослови сестра Пепа и дай мир и спокойствие в душата й и от тази вечер да няма никакъв страх в сърцето й, а този дух на страх да напусне духа, душата и тялото й, и да дойде в нея дух на сила, мир и спокойствие. Изпълни ума и сърцето и със Твоя мир. И Той да пази стража и на ума и на сърцето и на съня и на спокойствието Ти. Да има спокойствие ден и нощем. Молим Те за всички други наши брати и сестри в Америка, в Канада, в Чехия. Има наши брати и сестри. Господи, бъди с тях, помагай им. И пази ги от страхове, пази ги, Господи, от различни бедствия, също тия, които са в Италия. Господи, опази ги, благодарим Ти, че няма жертви при тия тежки и катастрофални земетресения. Ти си промислил да има първо по-леко земетресение, а след това
катастрофално, за да не са в домовете си. Молиме те, Господи, опази нашите сънародници и в арабския свят, и там има наши сънародници, но особено те молиме за тия, които са в Молдова, Украина, Бесарабия, Сърбия, Македония, Турция, наши сънародници, Господи, пази ги, помагай им. Бъди с тях, Господи, да намират работа. Моля те да ги ръководиш и да ги бавиш от болести, от страдания, от катастрофи. Милост, Господи, за нашия брат Йосиф от Добрич. Има събрана вода под челото му. Ти си мощен и силен тази вода да напусне тялото. Докосни се до челото. Продухай тази вода, Господи, освободи го, за да бъде Твой свидетел и лекарите да се чудят с това, което е става. Моля Те, благослови и Ваня от Добрич, съвършено и яйцери от тия полипи. Молим Те за Добринка, това 14 годишно дете, доведи до съвършено освобождение от греха на баща и майка. Освободи ги от всякаква измама и лъжа. Освободи ги, Господи, от любовта им към този свят, защото ни предупреждава, че това е прелюбодейство. Смили се за това дете, освободи го от този дух на лакомия. Молим Ти за брат Пламен, Господи, освободи го от този демон, който го разиграва. Дай му, Господи, сила и смелост да изповяда, ако е вършил окултни грехове. Ако на територията на неговия дом има окултна литература, насочи погледа им, както насочи погледа на Цветанка и Ники да изхвърлят тия неща, които са, не са ти угодни, за да няма лукавия паса в дома на Пламен. Господи, помилвай го и възстанови го да бъде жив и здрав. Молите и цари го, и цари и сърцето му, и цари и кръвното, всичко да бъде в нормите. Молим и те за Динка от село Петрово. Господи, премахни болките по тялото и възстанови я и помогни да намери истината, да се хване здраво за Евангелието. Да се хване здраво за вярата и вярата и ще я изцери. Молим и те за сестра Здравка и за всичките и роднини, и внуци, и правнуци. Милост за Петя, която е с високо кръвно, помилва я. Молим и те и за Петя на сестра Теменушка и цери окото и цери крака и дай съвършено здраве. Милост за Траянка, Господи, и цели във ръците и възстановия. Милост за Ели, за Бойка, за Филип, промисли за работа и за живота им в бъдеще. Молим и сестра Елия и брат Антонио и детенцито им. Теодор, благослови ги и цели Елия от щитовидната жлеза и хранопровода им. Молим и за Норчето и цели Нора. От болките в гърлото й има гнойна ангина, Господи, и цария, и помилвая. Молим Ти за Кирил, освободи го от хазарта. Молим Ти за Цецка и Николай, възстанови ги и цари ги. Молим Ти за Дейвид, който е в болница, не знаем причината, племенника на Страполи, също и Страполи е и цари от всяка болка и страдание. Милост за Николай и сестра Марта. Николай е много по-добре. Така, свидетелство сестра Марта, ние те молим за пълно и царени. Вразумявай Йонка и цария, вдихни от леглото й и разреши проблемите и работата й. Милост за сестра Ваня и за Даниела, Господи, нормализирай. Имаха проблеми с равновесието, помогни им, това е демонично нападение. Смамри го това демон да напусне дома им. Благослови Красимир и промисли за работа. Иска да работи в Германия, нека бъде твоята воля.
Дай съвършено здраве на Димчо и на Димитър, баща му. Молим те за Димитър, внука на сестра Гинка, освободи го от атаките на лукавия. Господи, смили се за него. Мило за Кристина, на сестра Розалия. Господи, помилвай я, слава да бъде името ти. Милост, Господи, за сестра Натка и нейните проблеми. Деца, внуци, милост, Господи, за Юлиан, 10 годишен ням от Благоевград, смили се за това дете. Милост за сестра Райна от Дупница, изгори туморното образование. Милост за сестра Крами, Симира, квартал Левски Г, укрепи здравето и силите. Милост за сестра Светла, Господи, и цари белия дроб. Милост за Добринка, Господи, не се обажда, може би е болница, не знаем, и смири се за нея. Милост за Методи, Господи, развържи този 21 годишен младеж от злото, от този дух на бунт против родителите. Милост за сестра Иванка от Игнатово. Милост за Анелия. Господи, помогни, ето покачено 30 кг, вече е над 50 кг. Благодарим ти, че се храни. Милост за сестра Петка и дечицата и внучетата и Господи и цари ги. Милост за Петрана от Силистра. Милост за Сандра, дай съвършено и царение на сестра Саша. Моля те за целия дом и за съпруга на сестра Саша, привлечи го към себе си. Милост за сестра Здравка и Яна, които са в Германия. Милост за Яна, Господи, и цария да отгледа четирите си дечица. Милост за Мариан в Ахелой. Господи, ти раздвижи, раздвижи краката му и пръстите му, дай му съвършено и царение. И освободи го от раните, от залежаването, и цели го, Господи, от тия рани. Дигни го от количката да се движи, да тича и да се махнат тия рани от тялото. Милост за сестра Цветелина и баща Йордан. Помилвай ги, развържи ги, освободи Цветелина от този страх, да не се страхува. Сега те молиме, и ни души святи, от глава на глава, от сърце на сърце. Усети ни свише отгоре, изпълни ни със силата си. Молиме те, Господи, посети ни, изпълни ни с присъствието си. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти! Молиме те, души святи, със силата на изцерението в Исус Христовото име. И царявай, премахвай синузити, премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай панкреаси, и царявай пъврици, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, премахвай язви, гастрити, колити, и царявай кости и стави. Господи, слава да бъде името ти! Молим те, прегледай на Твоя небесен скенер и каквото намериш неугодно, отстрани го от нас, каквото е болно, и цари го, каквото е мъртво, възкреси го, Господи! Алилуя, слава да бъде името ти! Милост за Твоя народ Израел, милост за България, Господи! Ето има откровение за катастрофални земетресения в България, да не бъде това! Сложи мощната си ръка над България. Опази небето на България, опази земята на България. Благослови земята на България. Господи, опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури. Милост за страната ни и народа ни. Господи, молим те, не ни наказвай с глупав президент, който ще докара бели на страната ни, но ни. Подари ни мъдър президент, който и да е той, който обича страната ни, който обича народа си, който обича България.
Господи, слава да бъде името Ти. Милост за България, Господи, слава Тебе. Благослови домовете ни, да има мир в домовете ни. Молим Те за мир в София, мир в Йерусалим. Мир в Киев, мир в Москва. Помири ги, Господи, да не се трепат там. Братя да загиват. Слава да бъде името Ти, алелуя. Милост, Господи, за Боребира, за синовете, милост за Вуйчо и Янко и за неговия дом. Милост, Господи, за тие, които страдат в Близки Исток, християни, мъченици за вярата, сили им давай. Твърдост във вярата да устояват и убийците им, и инквизиторите им да се засрамят и да се покаят. Слава да бъде на името Ти. Помилвай ни, благослови ни, Господи, пази ни от всякакво зло. Слава Тебе, слава Тебе, Господи. Молим Ти за всяка немощна молитва, принесена пред Твоя престол сега тук на това място. За всяка тайна молитва, отговори ни наяве, Господи, да бъде разостани пълна. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщност, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човек, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви. И царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящият, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, ако има седнете, да ви седнете. За благодарността, че се събираме,
се вижда една концертна зала с орган на стената и с амфитеатрално разположен оркестър. Какво значи това? Трябва да събираме там. Така, за тази сестра, която има страх. После ще ви разчета. Така, за сънародниците в чужбина. Една дебела свещ гори. Редовно се молим за сънародниците си, молете се и вие имат проблеми хората там. Чужда страна, чужди хора, чужд език и така нататък. Да се молим Господ да ги пази. Благодариме го за сега. Нали толкова бедствия станаха по целия свят, българи. Въобще нямаше да се пострада. За сестрата със страх една рисунка на войник пехотинец с зелена униформа с каска. Войник пехотинец. И нещо се от кого се плаши. Нали, може би Господ иска да каже, Бог е пратил ангел, тя е помогнала и на мъжа и да повярва Бога, и така са повярвали, и Господ ги пази. Но ето аз казвам, че един брат, който ми разказва, че ми е страх в нощно време, някой ги е страх от тъмно, други от. Няма от какво да не е страх, и Господ е с нас. Така, за Пламен, значи виждам една огромна дървена статуя, такава на мъж, ама прилича на Буда. Изправен. Те имат в Китай такива най-различни фигури, големи, дървени, като идоли. Нещо такова. Методи, да. Който се бунтува срещу родителите си, конник, който върти ласо над главата си. Така. Ласо над главата. Ласо над главата. Прилича на муджахидин, такъв от тия афганистанските муджахидини. С челма такава някаква и въртила. Не знам. Някакъв войник ли е, какъв и аз. За Цветелина. Виждам една светло-кафява крава с бяло лице. Не знам какво ще рече. Нали има страх някакъв? Да не би да е молила някоя крава, защото да е я е бушила крава, да е страх. Така, за България да бъде опазена от земетресение. Ветропоказател. От тия има едни големи, такива с големи перки ветропоказатели. Се върти много бързо наляво. Ами, ветропоказател е откъде идва бурята. От нарушаване на Божите заповеди. Ако нашия народ се съобразява Божите заповеди, нека да има наказание. Ако тръгне срещу Бога и срещу Божите заповеди, ще дойдат наказания. За безработните. Значи виждам едно поле с зеленчути, удрели, вероятно са зелки, защото е зелено такова, кръгло, вероятно е зелено. Еми сигурно ще им се даде.
Ще им се даде работа. За Димитър, който е атакуван от лукавия, една мишена. Така. И за президентските избори ми идва един въпрос. Кой от кандидатите вярва в Бога? Това е. Те всички лъжат, че вярват. Не ще казва, Бог да пази България, само че гласуваме за тях. Ами да привършим и ще се молим за после за вас, който иска да си отива, а ние ще останем малко да се помолим за, за къснялите. Има нещо, чак, лапо. Ето. В събота не го казах това за президента. Да? Ами, а първо се обърках, това беше като някакво черно шише, което е насочено като някакъв пистолет към мене, шишето така и нищо не тече от някакво черно шише. И ато мислиш първо, че мислях, че е такова като заглушително, да всъщност шише беше. Да не го застрелят тия. Не, не, шише си беше вече така насочено към мен, шишето и нищо не тече. Така да към мен и беше с нали, отвора, обаче нищо нямаше. Ама няма нищо. Да. А, да не е с шише такъв някакви. Да избереме някой пиян. Аз обърках, защото нали казах, че е пистолет това. Това всъщност е шише. Ами, Господи, една сестра ми се обажда. Вика, брат Петре, аз ще гласувам и ще пиша там на цялата бюлетина. Избирам Исус Христос за президент на България. Викам, добре, ама те ще унищожат. Пиши, викам, нека четат там. Добре. Да привършиме и ви моля тихичко, лекичко, ние, които си отивате, да останаме да се помолим за тия, които закъсняха. Разбирам, че някои от вас са на работа и затова е до по-късно. Слава да бъде името ти, Господи, молим те да ни разпуснеш с Твоя мир, с Твоята любов. Молим ти, Души Святи, Твоето общение и ръководство да бъдат с нас, с домовите ни, с народа ни, с Църквата Христова на това място, с Църквата Христова в град София и в целия свят от сега и до века. Бъди с нас и помогни ни ние да бъдем винаги и навсякъде с Теб. Амин. Събота Господна трапеза, да знаете,